първата част на видеоурока направихме персонализирани в зависимост от ролята на потребителя начална страница и вариант на страницата на статиите с модулът панели. Да видим до тук какво е направено, а именно Custom From Page и вариант на страницата на статиите, Custom Article Page, която виждаме в момента. В резултат на това имаме различно съдържание на сайта в зависимост от ролята на потребителя. В момента виждаме сайта така както ще го вижда администратора, а именно възможност да ползва формата за разширено търсене. Ако сме дали право, например, на регистрираните потребители, и те ще виждат формата за разширено търсене, тъй като когато определяхме правилата за видимост на това съдържание, преценихме, че тя ще се вижда и от регистрираните потребители и от администратора. За да проверим какви права имат регистрираните потребители по отношение на търсенето, отиваме на административната страница с правата. Както виждаме, регистрираните потребители нямат право да ползват формата за разширено търсене, поради което те ще виждат само кратката форма за търсене. А анонимните потребители, въпреки че имат право да виждат кратката форма поне за търсене, няма да виждат това съдържание от панела, тъй като не сме ги включили, когато определяхме правилата за видимост. Да проверим това с различни потребители. Регистриран потребител вижда кратката форма. По същия начин той вижда и формата за коментари на страницата на статиите. Регистрираните потребители имат право да пишат коментари, поради което ще виждат формата, а анонимните нямат право да пишат коментари и за това ще виждат само надписа "Влезте или се регистрирате, за да пишете коментари". Тоест, освен правилата за видимост на съдържанието в панела, има значение какви права имат конкретните потребители и групи от потребители. Виждаме, че само регистрираните потребители могат да пишат коментари, докато анонимните нямат това право. Ще продължим във втората част на видеоурока да добавяме съдържание към варианта на страницата на статиите. Ще прибавим данни за автора на статиите. Тези данни се намират в таблицата на Drupal Users и за да станат достъпни, тъй като в момента разполагаме единствено и само с името на автора на статиите, при добавяне на съдържание, ще използваме от контекста, ще изберем Relationships, връзката ще осъществим с User From Node, т.е. автора на статията. И след като добавим това съотношение, тази връзка между нода, а именно статията, която разглеждаме в момента, и автора, ще можем да тук променяме съответно като по-кратки, да не са толкова дълги, идентификатора и ключовата дума, която, както виждате долу от пояснението, може да се използва в заглавията на съдържанието на панела. Така можем да добавим вече повече данни за автора.
когато добавяме съдържание, вече имаме и user. Ще добавим от user профил, т.е. профила на съответния автор на статията. Тук може да презапишем заглавието, като ползваме ключовата дума, а именно about и името на автора. Можем да поразместим малко, да излезе най-отгоре. Сега ще дефинираме правила за видимост. Ще ползваме user permission, т.е. правата на потребителя. Обърнете внимание, в момента ще ползваме не автора на статията, а правото на този, който се е логвал в сайта, който разглежда в момента статията. И ще изберем съответно правото View User Profiles. От съществено значение в случая да проверим кои потребители имат това право. Отиваме на административната страница с правата. В конкретния случай аз съм дала такива права на регистрираните потребители и администратора, който по право има всички тези права. Проверяваме как изглежда за администратора нашата страница. Връщаме се, тъй като не запазихме преди това промените. Да, полето тагове можем да го преместим вече под съдържанието. И съответно се връщаме отново да повторим, че трябва да гледаме не автора какви права има, а този, който разглежда сайт. Всъщност резултата от това е добавяне на данни за автора на статията. Тези данни са видими за регистрираните потребители. Те не могат да се видят от анонимните потребители. Ако ползваме един измислен регистриран потребител, той ще вижда нещата така, както ги вижда в момента и администратора. Ще продължим с добавяне на още съдържание в дясната колона на варианта на страницата. Ще се възползваме да прибавим и мейла на автора на статията, който се намира, който е достъпен вече. Тук може да презапишем заглавието, може да го оставим така, както е оригинално. След като запазим промените, ще видим какво сме постигнали. Кой ще вижда тези данни, а именно мейл адреса на автора на статията? Този, който се е логвал като потребител с права да администрира потребителите. В конкретния случай само администраторът при нас има тези права. Апдейтваме и запазваме промените. Администратора вижда по този начин страницата с статиите. Анонимните потребители естествено не виждат тези данни, а регистрираният потребител вижда само профила на автора на статията, но не вижда неговия мейл адрес. По този начин
направихме варианта на страницата да изглежда различно за различните потребители. Сега ще прибавим към съдържанието и View. Модулът View се интегрира доста добре с панелите и се ползва много често. Ще прибавим View с заглавията на статиите на този автор. За целта трябва да активираме модулът View и особено важно е View Content Pans, който е част от CTools. Така ще осъществим възможността да добавяме views в различни вюта в съдържанието на панелите. При настройките на модулът панели можем да проверим какви вюта можем да добавяме в съдържанието. По подразбиране всякакви. Ако махнем тази отметка, само вюта, които са правени за съдържание на панел. По същия начин може да променим и сетингите на модулът View. Там по подразбиране не е включен мастер дисплея. Можем да го добавим, ще ни бъде полезен. Пристъпваме към създаване на вюто. Ще правим view, което ще се казва More Articles from Al. Тоест, още статии от този автор. Избираме съдържание от тип статия. Няма да правим страница и продължаваме. Тъй като включихме Master Display, в момента имаме само Master Display, който обобщава всички варианти на това view. Ще прибавиме нов вид дисплей, който се е появил в резултат на включването на модулът View Content Pans. Това е Content Pan. Той има някои особености, които ще ни помогнат при създаването и интегрирането на вюто с панела. В момента сме направили view с заглавията на всички статии от всички автори. Трябва да добавим контекстуален филтър, а именно конкретният автор. Настройваме филтъра. Какво ще стане, ако нямаме стойност? Няма да показваме view, ако нямаме стойност на този аргумент. Ще презапишем естествено заглавието. После ще помислим над него. Можем да ползваме валидатор. Това ни прави по-прецизни в изработката на вюто. И като заглавие най-добре е да запишем това, което беше заглавието, More Article с името, аргумент, автора. Административно заглавие, за да не е много дълго, ще сложим автор. Така, нашия първ аргумент е готов, контекстуалния филтър. Ако напишем единица, която знаем, че е идентификатора на администратора, съответно на дисплея ще можем да видим неговите две статии. Ще трябва обаче да добавим още един аргумент, ако искаме нашето view да се казва
more article, т.е. още статии, ще трябва да изключим от вюто статията, която в момента разглеждаме. За целта добавяме още един филтър, който ще ни помогне статията, която е отворена в момента, да не се вижда. Той ще бъде очевидно свързан с идентификатора на нода NIT. Точно така, Content NIT. Ще го настроим по подобен начин. Ако не е достъпен, ще скрием вюто, няма да презаписваме заглавието. Административно заглавие ще сложим Not to Exclude, т.е. да знаем, че това е статията, която трябва да изключим, и ще чекнем. Естествено ще отбележим тук, че това трябва да бъде изключено от вюто. Запазваме промените и проверяваме. Ако знаем нодовете на двете статии, на идентификаторите на нодовете на двете статии на администратора, аз предварително съм ги проверила, ще проверим как работи току-що създаденото view. Ето едната статия. А това е следващата статия. Сега, преди да пристъпим към закачане на това view като съдържание, ще трябва да настроим кой ще подава тези параметри. Използваме сетинга, който ни се дава с този дисплей. Имаме автора, който ще бъде от контекста взет, и ще бъде идентификатора User ID. Възелът, който трябва да изключим, пак от контекста, и ще го вземем от съдържанието Content ID. Можем да го направим опционален, зависи от конкретния случай. Запазваме промените. Тук може да сложим административно заглавие на този Content Pan, тъй като може да имаме няколко, за да може да ги различаваме, когато добавяме съдържание. Ако не сложим това описание и това заглавие, ще се ползват по дефолт тези на вюто. Интересна е, разбира се, и категорията ViewPans, която трябва да се появи за избор при добавяне съдържание. Ще уточним за кой панел всъщност става дума, за кое view, което трябва да се включи. Сега ни остава единствено да прибавим това view като съдържание на варианта на страницата. Когато вече добавяме съдържание, имаме позиция View и ViewPans More Article. Долу са всички възможни вюта, които могат да бъдат прибавени. Ето го нашето view с неговото заглавие, което му дадохме, и трябва да уточним. Автора е автор. Възелът, който трябва да изключим, ще го вземем от контекста, а именно, че трябва да бъде видим. Преместваме го под данните за автора. Няма да слагаме правила за видимост и запазваме съдържанието. Ето го нашето view със съответното хубаво заглавие, още статии от името на автора. По този начин ние създадохме един съвсем различен изглед на страницата за статии в зависимост от ролята на потребителя. Ето как виждат анонимните потребители тази статия.
Както виждате, те нямат право да слагат коментари, затова ги подканяме да влезат или да се регистрират. Така виждат статията регистрираните потребители с малко повече за автора на статията, с възможност да пишат коментари. А така вижда страницата на статиите администратора, който единствен има право да вижда мейл адреса на автора.